Здравейте! Представяме ви таблет за рисуване. Тук не са ви нужни нито хартия, нито тебешир. На гърба на таблета има моливче, което се избутва нагоре. По този начин може да рисувате каквото си пожелаете на вашия таблет. В долния край има едно бутонче, с което като натиснеме, това, което е нарисувано или натраскано, изчезва.